Добре дошли на всички в Божия дом. Радвам се, че Бог ни е събрал с една единствена цел – отново да познаем Неговата любов и това, което Той има за нас. Темата, на която Святия Дух иска да ни отвори ума тази сутрин, е един стих от Словото Божие, което се намира само на едно място, именно в книгата Ездра и Неемия. В нашите съвременни Библии книгата Ездра и Неемия са разделени, обаче в началото, когато са били написани, са били една книга. И в 3 век се разделят на две. Този от вас, който иска да види тайната на това Божие писание, ако внимателно чете двете книги, ще види, че авторът или авторите са двама – Неемия и Ездра. И двамата пишат едновременно тази книга, тъй като има моменти, в които се отнася за Ездра от поглед в страни, а има моменти, в които Ездра пише това, което става с него. И това, което тази сутрин Бог иска да ни наблегне, е един от стиховете или едно от преживяванията на Неемия и на Ездра, което е нещо за всеки един от нас. Това не е нещо, което някой така някак си е преживял и няма никаква връзка с моя живот. Това е желанието на Бога да преживеем онова, което Ездра и Неемия преживяха. Имайте предвид, мили брати и сестри, че това, което те казват, не е в една идеална обстановка, в която Бог е снабдил всичките им нужди и затова те могат да кажат това, което е темата на тази сутрешните ни размишления, или на волята на Святия Дух да ни докаже величието на Божията любов и Божията грижа за нас. Думите на Ездра, свещеникът и книжникът, вещ в Господния закон, са тези: ръката на Господа, моя Бог, беше над мене за добро. Отново повтарям, ако вие не запомните този стих, нищо не може Святия Дух по-нататък да прави. Нищо. Защо? Защото вие сега ще чуете един кратък израз на моите размишления от Святия Дух. Но Той иска вие да си създадете една чудесна проповед на истината за вашия живот. Ако Святия Дух не му позволите да потвърди тази истина и да обърне внимание на това, през което сте минали, за да се върнете в прегръдките на Бога, няма никаква полза от това, което сте слушали. Отново повтарям, искам да запомните това, което Ездра и Неемия казват, а именно ръката на Господа. Но кой е този Господ? Който е само горе на небето? Не. На моя. На моя Господ, когото аз познавам лично. На този, който е непрестанно с мене и който ръководи животът ми. Мили брати и сестри, този стих опровергава всичките случайности в живота на човека. За нас, Божиите деца, няма случайности. Всичко е под ръката, под добрата ръка на нашия Бог, ако ние
от далечна вяра отидем до този любящ Бог и го направим свой Бог, за да можем да кажем: ръката на Господа, моя Бог, беше над мене за добро. Обаче, когато ние размишляваме, целта на Святия Дух тази сутрин е да излезем от тук, като сменим глагола. Какво значи да сменим глагола? Глагола от минало време беше, след като констатираме, че това е истина с доказателствата на Святия Дух в нашия живот, ние да продължим и да искаме с още по-голяма увереност да можем да кажем: ръката на Господа моя Бог е сега над мене за добро. Така че, мили брати и сестри, вие сте тези, които ще дадете място на Святия Дух да ви създаде най-великата проповед в живота ви. Да познаете Божията любов в миналото във вашия живот, че няма нищо случайно до този момент и нищо няма да бъде случайно. Ако вие кажете: Господ сега работи за мен за добро. И така, мили брати и сестри, отново искам да кажа нещо. Кое е това? Че тези думи са казани не в нашия хол, когато си стоим пред телевизора и всичко ни е, как се казва, идеално. Не. Тези думи са казани във време на робство. Тези думи са казани от пленниците на Вавилонския цар. Тези думи са казани в обстановката, когато целият Израел е в робство. Това не е така: всичко ни е хубаво, Бог ни е дал хубави къщи, лозя, ниви и така нататък. Не. Това са времената, в които Бог допусна Израел да бъде в плен, защото те арогантно нарушаваха Неговите заповеди и вършиха безобразно идолопоклонство. Той повече не можеше да търпи. И затова трябваше да ги прати в робство, докато те се покаят. Така че Бог допусна тези страдания за тяхно добро. И ако има един стих, който може би вие всички знаете и повтаряте, и добре е да го помните и да го повтаряте, това е стихът в посланието към римляните, 8 глава, 28 стих. А именно: всичко съдейства за добро на тия, които любят Бога и които са призвани от Него. Всичко съдейства за добро. Тоест, и лошите моменти в нашия живот, и добрите моменти в нашия живот са в планът на Бога, за да ни води в смирение и близост до себе си и в крайна сметка да изработи величието на Божия план за спасение в нас и ние да бъдем всеки ден сигурни, че ако днес си преминем от тая земя, ние отиваме в вечната слава Божия. Аз искам най-напред да кажа няколко думи по този въпрос, че Бог работи за твое добро преди ти да съществуваш. Някой ще каже: ма как така Бог работи за мое добро преди аз да съществувам? С обикновени думи казано, по най-простия начин, преди ти да се родиш, Бог е дал ти да се родиш в семейство на еди кой си, на еди коя си. Ако ти не можеш да оцениш
как Бог ти е довел в този свят, че си имал благословението да имаш такава майка и такъв баща. И сега малко или много ти се ползваш от тяхния труд. Тоест, те са ти оставили наследство. Бог е работил за твое добро преди ти да съществуваш. Бог е планирал твоето благословение с земните неща. И ти сега се радваш на труда на твоите родители и наследството ти е реално. Така че малко са хората, които могат да кажат: Бог не е работил за мое добро преди аз да съществувам. Това е вънкашното нещо, за което ние можем да благодарим на Бога. Обаче другото, същественото, което е, това е тук за земята, за което говорих до сега. Обаче Бог никога не счита, че е свършил своето добро, когато ни е дал всички блага на земята. Не. Той знае, че тези блага са временни. Те са временни. В един миг може да ги напуснем. В един миг. Затова аз не наблягам на тези добрини. Просто искам да ви отворя ума, че не може всички да казваме: няма никакво добро за мене от Бога. Аз искам да ви прочита в посланието към Ефесяните, 1 глава, 3 и 4 стихове, които ни казват така: Благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, който в Христа ни е благословил с всяко духовно благословение в небесни места, като ни е избрал в Него преди създаването на света, да бъдем святи и без недостатък пред Него в любов. Вижте, ми, брати и сестри, Бог е вечен и ние сме вечни. Това е единствената причина, поради която Исус дойде на земята, за да ни направи реално вечни. И Бог ни благославя единствено чрез Исуса Христа, и затова казва, че Той ни е избрал в Него преди създанието на света. Тоест, Бог е работил за твоят земен и за твоят вечен живот, без ти да искаш, без ти да предполагаш. Тази тайна е голяма. Бог да ти избере преди създанието на света. Това няма да го проумеем сега. Само когато отидем в небето. Тогава ще проумейме какво означава вечната любов на Бога, с която Той ни е избрал. Така че Бог е работил за тебе и за мене преди умът ни да може да го побере. И няма да го побере на тая земя. Преди създанието на света Бог да те избере, и някой ще каже: ма как? Ето това, че Бог ти е довел тази сутрин на това място, означава, че Бог те обича и че иска да ти покаже тайната на своята любов в Христа Исуса. Не случайно в църквата, не случайно някъде. Само в Христа Исуса, който умря за нашите грехове и възкръсна за нашето оправдание. На второ място, Бог работи и планира твоето добро без ти да знаеш, и преди ти да знаеш, и преди ти да се нуждаеш от това добро. Ако ние прочетем един от много известните стихове на Словото Божие, които се цитират от много пастири и от мнозина от нас, които се хващаме за любовта на Бога, е в книгата Еремия, 29 глава.
Обстановката, в която Бог говори на пророк Еремия, е също невероятно трудна. Невероятно трудна, защото, мили брати и сестри, в този момент Израел отново е в идолопоклонство, отново имаме закарани пленници във Вавилон, отново Иерусалим е обграден, отново и отново се чака всеки момент да дойдат вавилонците и да разграбят града и да вземат всички за пленници. Всичко това е реалност. Обаче, Бог казва: не бойте се, аз ви пращам там. Аз допускам да отидете там за ваше добро и затова, за да не се чувствате пленници там, казва: постройте къщи. Спокойно, нищо, че сте пленници. Имате свобода. Не сте във вериги. Постройте къщи и живейте в тях. Насадете градини, ящи от плодът им. Вземете жени, народете деца и така нататък. Тоест, живейте съвършено спокойно в моята любов. Аз не съм ви оставил. Не съм ви забравил. Това, че съм допуснал да бъдете пленници, е за ваше добро, за да се смирите и да изповядате греховете си, за да може моята любов да бъде реална към вас. И когато така бяха в това състояние, Бог казва: вижте какво? Аз работя за ваше добро. Как? Той посочи точно: като се изпълнят 70 години във Вавилон. Бог никога не прави случайни неща и не чака нещата сами по себе си да достигнат някакъв край. Не и не. Бог има план за всеки твой ден. Не мисли, че имаш много години напред и че те така, между другото, нещата ще се станат. Няма да станат, ако ти не искаш Бог да управлява твоя живот. Независимо, че бяха в робство, Бог казва: да, но това робство се управлява от мене и аз имам план за твоя живот. 70 години са в моя план. Като се изпълнят 70 години в Вавилон, аз ще ви посетя и ще изпълня благото си слово към вас. Скъпи братко и сестро, Бог има винаги благо слово към тебе, ако ти си буден. Ако ти си буден, независимо в какви страдания си, независимо от всичко това, което ти преминаваш, Бог ще дойде и ще изпълни благото си слово към вас, като ви върна в това място. Кое е това място? Столицата на Бога, град Иерусалим. Защото аз знае мислите, които мисля за вас, казва Господ. Точно това е, което човек проумява за добрата ръка на Бога. Че Бог има в сърцето си винаги добри мисли за нас, мисли за мир, а не за зло, за да ви дам бъдещи и надежда. Съвременният човек няма поглед към бъдещето с увереност, че то ще стане по-добро. Няма такъв заблуден човек вече. По-рано имаше теории. Кои са те? Комунизма е светлото бъдеще на народите. Това съм го живял. Дори съм изучавал историята на КПС и така нататък, и така нататък. Всичко това бяха идеалните мечти на човеците. Защото човека винаги мечтае за нещо добро. Но човекът без Бога не може да разбере, че той е продаден под греха. Тоест, има греховно естество,
което не може да победи сам. И затова Бог изпрати Исуса Христа да умре вместо нас, да победим греха и след това да има така нареченото светло бъдеще. Не светло бъдеще само на земята, но вечен живот. И аз искам да ви кажа как идва това. Защото някои остават само на думичките: Той ще ми даде бъдеще и надежда. Той не може да ни даде бъдеще и надежда, ако първо не влезе в сърцата ни. Бъдещето и надеждата не зависят от това дали имаме милиони и милиарди, дали имаме къща тука и къща на морето. Не зависи от той къде живееш, колко получаваш. Не зависи. Бъдещето и надеждата е нещо, което е само в Божиите ръце. Обаче как се постига? Бог ни каза: окей, стойте така и аз непременно ще ви дам бъдеще и надежда, то ще дойдат върху вас, ще ви покрият и вие ще почнете да скачате. Не и не. Тогава, когато вие приемете, че аз имам добра ръка и добро сърце, с което да ви дам тази бъдеща надежда, тогава, ако извикате към мене, не ако чакате аз да ви донеса нещо, ако извикате към мене и дойдете и се помолите, аз ще ви послушам. Думата вик е нещо, което извира отвътре, което е завладяло цялото ти сърце и целият ти ум. Това е викът. Ако извикате към мене и се помолите, аз ще ви послушам. Обаче не забравяйте, че викането към Бога не е само тук в църква. Тук може Святия Дух да ти даде решението да търсиш Бога, докато го намериш. Не, ами аз се моля, ама нищо не става. Това не е вик. Бог е по-верен от нас. Той ни чака. И чуйте какво казва Той. И ще ме потърсите, и ще ме намерите, като ме потърсите с цялото си сърце. Това е нещо непознато на много хора. Ако ние анализираме себе си, ще видите, че нашите молитви никога, почти никога не са с цялото сърце, с всичкият си ум, с всичката си душа. Много пъти те стигат 10-15 минути и се отчаиваме или спираме да се молим. Това не е вик. Вижте какво казва Бог. Аз ще бъда намерен от вас. Ако викате от цялото си сърце и от всичката си душа, ще ме потърсите и аз ще бъда намерен от вас и ще ви върна от плен, ще ви събира от всичките народи, ще ви върна на мястото, откъдето бяхте закарани. И така, мили братя и сестри, това добро, което Бог ни е обещал, не може да дойде без нашето участие. Добрата ръка на Бога не може да действа насилствено върху нас. Защо? Защото цялостната цел на идването ни тука и написаното на Библията е как Бог да влезе, да живее в нашите сърца. Друга цел Бог няма. Той не може да ни даде бъдеще и надежда без да влезе в сърцата ни. А за да влезе в сърцата ни, ние трябва да извикаме с духът на покаянието, да изповядаме греховете си и да искаме милостта на Бога да дойде върху нас и ние да бъдем простени грешници. Без това, мили брати и сестри,
Бог не може да изработи своя план за нашето добро, което Той има за нас. Има за нас. Един от невероятно, невероятните стихове, които се намират в Библията, са написани в момента. Можете си представи, Йон е в стомаха на огромната риба. Йон е в стомаха на огромната риба. Но той не е мъртъв. Той съзнава своето състояние и почва да се моли на Бога. И не знае как, но Святия Дух му дава една мисъл, която е за всеки един от нас. Понеже ние чакаме Божиите благословения, обаче Йон казва: уния, които уповават на лъжливите суети. Какво означава това? Ако ти сега направиш анализ на своите мисли, на какво ще уповаеш своето бъдеще? Откъде ще дойде доброто в твоя живот? И понеже не знаеш и не познаваш Бога, отваряш телевизора, отваряш телефона и търсиш интересни неща. Ако искаш, слушаш музика, ако искаш, гледаш сериали, ако искаш, гледаш спорт, ако искаш. Това са нещата, които ти поддържат живота. Това са лъжливите суети, от които не идва никакво Божие благословение. И той казва така: онези, които всеки ден търсят как да намерят някакво щастие и някаква надежда, те отминават или те препятстват на онази милост Божия, която е запазена за тях. Тоест, човече, ако ти се залъгваш с временните неща, които Святия Дух е нарекал суетите на живота, ти пропускаш онази милост на Бога, която е приготвена за тебе, за да може да се изпълни именно тази истина: ръката на Господа моя Бог беше над мене за добро. Това е, което Бог желая за всеки един от нас. Обаче, ако ти не извикаш към Него с цялото си сърце, а внимаваш на лъжливите суети, т.е. на онези празни неща, които гледаш и слушаш вън от Словото на Бога, ако ти не го потърсиш цялото си сърце, нито една добрина, която Бог има запазена за тебе и която е планирала за тебе. Мили брати и сестри, това, което слушаме тази сутрин, е да ни убеди, че Бог има добра ръка за всеки един от нас, ако ние концентрираме вниманието си и надеждата си в Него. Ако представим живота си Той да работи в Него. Величието на Бога. Тая сутрин Бог иска да ти каже: човече, колкото и да се виждаш малък на тая земя, аз съм този, който те правя да бъдеш мое дете, като съм ти сложил вечен живот. Вечен живот. Ти не си плът и кръв само. Това, което имаш плът и кръв, това е малкото нещо, наречено телесен храм. Обаче истината е, че моят дух живее в тебе и ти си вечен и аз искам да бъдеш с мене във вечността. Мили брати и сестри, говорим за това, че Бог винаги планира нашето добро. Винаги. То е предварително планирано
Ако обаче ние останем в Неговите ръце и ако не уповаваме на лъжливите суети, не се отдаваме на живота и да казваме ми, каквото дойде. Старая се да правя добро, на никому лошо не правя. Това е каквото дойде. Обаче това е далеч от Бога. Отиването при Бога е коренно различно. Отиването при Бога е: ето ми, Господи, прости ми греховете, влез в сърцето ми и прави това, което Ти имаш като план за добро над моят земен живот и над моят вечен такъв. Чудото, което става, мили брати и сестри, чудото, което става, е, че Бог никога не скрива своите планови да ги изяви предварително, за да знаят хората, че това, което Бог прави, не е случайност. Че това, което става в Вавилон, не е случайност. Пророк Исаия казва в 44 глава, той казва тези думи: за онова, което той ще направи, в 45 глава, така казва Господ на помазаника си на Кир, когато аз държа в дясната ръка, за да покоя народи пред него и да разпаша кръста на царя, и за да отворя врати пред него, за да се отворят портите. И той казва: аз ще ходя пред тебе. И така нататък, ще ти дам съкровища и така нататък. И той казва: за да познаеш, че аз съм Господ, Израилевият Бог, който те призовавам по името ти. Аз съм Господ и няма друг, няма Бог освен мене. Аз те описах, ако и да не ме познаваш. Мили брати и сестри, много от нещата, които са в добрините в нашия живот, Бог не е казвал: ето сега това правя за тебе, ето сега това правя за тебе. Той мълчаливо прави това, което е за наше добро. И така, Бог го беше призовал по име. И това пророчество не беше просто така: ами Бог си го пророкувал, ама дали ще стане или няма. И сега ние четем книгата Ездра, 1 глава. Нарочно ще ви чета, за да се очудим и да се преклоним пред този Бог, който планира всичко. 1 глава казва така: в първата година на персийския цар Кир, за да се изпълни Господното слово, изговорено чрез устата на Еремия, Господ подбуди духа на персийския цар Кир да прогласи из цялото си царство и писменно да обяви. Така казва персийският цар Кир: небесният Бог Йова. Вижте, много от племената казват: ние вярваме в Бог, без да нарекат кой е този Бог. Обаче той знае кой е този Бог, който се обръща към него и който работи в сърцето му. Небесният Бог Йова. Той ми е дал всички царства на света и той ми е заръчал да му построя дом в Ерусалим, който е в Юда. Вижте какво откровение, каква близост на Бога с този езически цар. И тъй, който от всички вас е от неговия народ, неговият Бог да бъде с него. Нека да отиде в Ерусалим, който е в Юда, и нека построи на Йова, Израилевият Бог, дома, който е в Ерусалим. Можете си представи каква конкретност и каква изява на истината на съществуването на реалния Бог, който ръководи неговият живот. И вижте целта на Бога. Целта на Бога, мили брати и сестри, във всичките наши така наречени добрини, които ние очакваме от Бога, е
целта на Бога е ние да станем храмови Негови. Бог изрично каза на цар Кир да се построи какво? Домът на Бога в Ерусалим. Това е цялата същност, за която ние се събираме тук редовно. А именно, Бог да ни направи храмови на себе си. Ако ти идваш, слушаш и си отиваш и оставаш същия човек, който не даваш място на Бога, на Неговото Слово и на Неговия Дух да преобразява нашата същност. Ако Бог не очиства сърцата ни до степен, в която ние да се наречем храмове на Святия Дух. Ако това не става всеки ден, никаква добрина няма да ни постигне. Или да си имаме добри неща, ще бъдат само тук на земята. Но целта на Бога е да преобрази нашето плътско естество и да направи нашето сърце, нашият ум, нашето тяло храмове на Святия Дух, за да може след това да ни вземе при себе си да живеем вечно. Това е цялата същност на нашата вяра. Това, което правим сега, е толкова малко и толкова временно. Цялата същност на нашето събиране е да ми построи дом, да станем ние храм на Святия Дух. Независимо при какви обстоятелства. И така, мили брати и сестри, Бог е този, който работеше предварително беше избрал цар Кир. Предварително беше написал пророчествата чрез двама пророка. Единият Исаия, който ви прочетох сега, няма да ви чета от пророк Еремия, за да можем да видим величието на Бога, който управлява живота на всеки човек, независимо къде е той. Независимо. Ти си дете на Бога и Той не те е оставил така, където си искаш да ходиш, каквото си искаш да правиш и в края на краищата как ще даваш ответ пред Бога. Твоят живот е безплоден, защото не си позволил на Бога да направи доброто, което Той е благоволил да ти направи. Бог има добро приготвено за тебе, но ако си обърнеш цялото си сърце към Него. И цар Кир не само им каза: хайде, тръгвайте. Не. Той каза така. След като хората послушаха, той даде и заповед всички жители около тях да им помогнат с сребро и злато, с имот и добитък и с доброволни приноси за Божия дом, който е в Ерусалим. Вижте практичната страна. Той знаеше, че те не могат да си отидат с празни джобове. И след това той нареди нещо, което е много важно, което И какво стана? И всичките им съседи им помагаха с сребърни вещи, с злато, с имот, с добитък, с скъпоценни вещи и доброволни приноси. Вижте, това е добрата ръка на Бога, за да се построи храма. Бог винаги ще ти помага ти да построиш твоя храм, ако ти си ревностен. Ако ти мислиш, че това е основната цел на твоя живот, да превърнеш твоят естествен живот в живот на Святия Дух, за да станем ние храмови на живия Бог. И тогава какво направи цар Кир? Той направи нещо друго. Той извади вещите на Господния дом, които Навуходоносор бе донесъл от Ерусалим и сложил в капището на боговете си.
Това не е лесно да извадиш от капището на боговете на великия цар Навуходоносор. Никой не ти дава това право. Никой не може. Обаче Бог промени сърцето на цар Кир и той не с празни думи каза: идете. Той извади и ги предаде на управителя на Юда Сасавасар. И тук е изброено 30 златни блюда, 1000 сребърни блюда, 30 златни паници и така нататък. Всичко, което цар Навуходоносор беше пленил, той го извади от съкровищниците и го даде на тези, които тръгваха за Иерусалим. Вижте, мили брати и сестри, Бог е приготвил това, което ти е нужно, за да построиш храма на Бога в себе си. Това слово, което Бог ти е дал, това слово, което държим в ръката си, наречено Библия, е пълно с всичките тези златни, сребърни вещи, или казано богатствата на Бога, чрез които можем да построим храмът на Бога в себе си. Така че, мили брати и сестри, Бог те очаква. Бог те чака. Първо, днеска да разсъдиш върху всичките добрини, които Бог ти е направил, без ти да знаеш и без да ги осъзнаваш. Да искаш Святия Дух да те върне назад и да ти покаже: човече, това не стана случайно. Аз го направих. Помисли си. Аз работя без ти да знаеш. Аз съм ти приготвил и продължавам да ти приготвям всякакви мои доказателства за моята добрина и за моята вечна любов към тебе. Много пъти, когато съм виждал хора, и особено мъжете, които са били 10, 20, 15, 30 години зад кормилото, и ги питам: добре, има ли си случаи в живота си, когато си се молил на смърт и живот Бог да те опази? Да, вика. И всички мъже са преживявали. Може би и жени има, които да са преживявали катастрофи и са били на косъм, и как колата става за нищо, а ти си излязъл без една дръскотина. И аз съм имал такъв случай. Много са случаите. Не един, не два, не три, не пет. И никой не може да каже: ами то така стана случайно. Ти моли ли се? Да, молих се. Бог винаги е правил чудеса в живота на всеки човек, ако ние обаче обърнем внимание. Ако ние днеска се върнем назад и благодарим на Бога за това, което е направил за нас, без ние до сега да сме го разбирали. Ако ние сме честни, да проверим живота си и да видим и да кажем: това не беше случайно, и това не е случайно, и това не е случайно. Това е добрата ръка на моя Бог, който се е грижил за мене без аз да се моля. Не мислете, че добрините, които идват при нас, идват защото ние много се молим. Не. Бог ни е предварил с благословения. Той ни ги е приготвил. Неговата добра ръка или Неговото любящо сърце винаги чакат момент да ни докажат себе си. Защо? Защото идва безкрайната вечност. И ако ние не сме готови, ще бъдем безкрайно далеч от Него. Затова Бог бди всеки миг, в който ние отправяме погледа си към Него. И искаме добрата ръка да бъде над нас, но как? С една единствена цел.
да влезе в сърцето ни и да ни даде вечен живот чрез покаяние, чрез прощение на греховете, чрез четене всекидневно на Словото Божие, чрез пребъдване в Неговата любов. Нека Бог да ни благослови. Мили святи баща, няма човек, който да застане пред Тебе един ден и да може да каже: Ти в нищо не ми показа добрата си ръка. Аз бях отхвърлен на тая земя и нямах нито едно добро сторено от Тебе. Ти няма да допуснеш някой да дойде пред Тебе и да ти каже това, защото Ти ще му посочиш хилядите неща, които си направил и продължаваш да правиш на тая земя. Господи, моля Ти се, отвори умовете ни и сърцата ни. Отвори ги, за да не бъдем безумни и да забравяме това, което Ти си ни сторил, макар и да не сме го знаели. Моля Ти се, Господи, раздвижи сърцата и умовете на Твоите деца да се върнат при Тебе с благодарност и да кажат: Ти си мой Бог, вън от Тебе няма добро за мене. Няма добро за мене. Ти си този, който си ми правил добро и ще продължаваш да правиш, но с единствената цел да стана храм на святия Бог и Той да живее в мене. Моля Ти се, Господи, благослови невястата си, защото Ти си дал живота си за нея. В името на Исуса Те молим. Амин.